Спри да скролваш, ако имаш акне. Тук съм за да ти помогна. Ако имаш акне, имаш свръхрастеж на бактерии по кожата си, възпаление, запушени пори. Имаш мазна кожа, често дълбоки подкожни пъпки, които могат да оставят следи по кожата ти. Какво можеш да използваш, за да се справиш с проблема? На първо място противовъзпалителни съставки, като салицилова и азелаинова киселина, които намаляват възпалението, отпушват порите и регулират производството на себум. Салициловата киселина е масно разтворима и може да почисти порите ти в дълбочина от себум и мъртви кожни клетки. Азелаиновата киселина също отпушва порите, но и действа антибактериално. Може да се използва като алтернатива на антибиотичното лечение за дълги периоди от време, без риск от развитие на резистентност. Ниацинамидът също действа противовъзпалително и намалява оттока, зачервяването и появата на пъпки. Освен това намалява и производството на себум и появата на разширени пори. 5% ниацинамид клинично доказано действа толкова ефективно, колкото и антибиотично лечение при акне. То е съставка, която се понася лесно от кожата и се струва да опиташ. Използвай пробиотици в грижата за кожата си. Те балансират кожния микробиом, защото при акнето имаме дисбаланс между добрите и лошите бактерии по кожата. Крем с лактобацилус фермент може да помогне да балансираш кожата си и да подобриш състоянието на акнето. Използвай ретинол. Той ускорява обновяването на кожните клетки и така предотвратява запушването на порите. Ако имаш чувствителна кожа, може да използваш по-нежната природна алтернатива на ретинола – бакучиол, който има действие подобно на ретинола и предимството, че действа и антибактериално спрямо причинителя на акнето. Избягвай тежки кремове, масла и парфюм в козметиката, които могат да дразнят кожата, да запушват порите и да влошат твоето акне. Използвай ежедневно слънцезащитен продукт с лека и некомедогенна текстура. Той също ще помогне да имаш по-малко пъпки и остатъчни кафеви и червени петна от тях. За още полезни съвети за грижа за кожата ме последвай.